8:27. Вече сме на път. Къде отиваме? На циганския пазар в Паковски. Какво ще търсим там? Антики и находки. Но той не е цигански. Добре. И първото нещо, стикер с козина. Скутер с козина. Уникално. С документи. Саби, Мечо и Ятагани. Тънкамон. Като започна да харесва някакви неща. Пък за пилето? 35 пилето. Чапли и пилета. Този сак струва 50 евро минимум. И една такива с ликана стопанена на къщата. И за феновете на барометъра ли е? Какво това е? Аз не знам. Много интересни неща има. И сугера. Ти. Виж каква шапка има, мексиканска. Тя е на Зоро, не е мексиканска. Не, мексиканска е. Мексиканка е. Да, видях я черната. Това е Пинчов. Не, я твой към 12. Къде си ти, бебе? Да ти кажа е така. Няма да ми отиват очите, поне го гледаш. Страшно. Искаш ли да ти взема един такъв с червен рубин? Не. Има и изумруди. Значи ще взема от колега и ще